Добро утро, елате с мен да тичаме на почивка в Тропея, Италия. Събуждаме се в 5:41. Започваме с кратка загрявка за 5 минути. 3, 2, 1. Километър 0, започваме с наклон. Трети километър. Връщам се от пристанището. Малко на плаж. Тук часовника ми реши да не светва, затова ще го сменям скоро. 5 километър. Тук намерих малко лошчета. Няма как да не направя няколко набирания. Пусна ги на бърз кадър, понеже е малко скучно. Се чудите, защо ми е бавен пейса. Ето защо. Айде, добре дошли в Санто Доменика. И това е центъра. Просто взета. Нищо няма тук. Тук намерих някаква готина алейка. 10 километър. Тропея даже имат алейки за ходене или тичане. Малко български скловоди сега. Пива. Ето минахме центъра и Стария град. И сега надолу по стълбите. Цак, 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 цак. Айде по стълбите. Чак додолу. 15 километър. Някаква почивка на плажа. 17 километър. Древните римляни и хубави гаражи са направили. Браво. 20 км. Разходката приключва там, откъдето започна, от плажа. 21 км. Разходка в Калабрия. Тропея. И за финал 3 готини снимки.